Уважаеми родители, кумове, драги гости! Днешният ден е празник за вас. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич и доверие. Още една надежда за радост и единение. Днес е първият ви семейен празник. Тържество на любовта, доверието и хармонията между вас. Дошли сте тук, водни от желанието да сключите граждански брак. Документите са ви прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Съгласно това, вие, Яна Тошкова Ангелова, съгласна ли сте да сключите граждански брак и да вземете за свой законен съпруг Теодор Огнянов Тодоров? Да! Благодаря. А вие, Теодор Огнянов Тодоров, съгласен сте да сключите граждански брак и да вземете за своя законна съпруга Яна Тошкова Ангелова? Да. Благодаря. Кумове, убедени са, че момченците се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да сключат граждански брак. Да. Убедени сме. Благодаря. Моля младоженците, а след това и кумовете да подпишат брачния документ. Моля първо булката. Аз не съм. Мина, аз те настъпих вече. Следващия път научи се да ме слушаш. Аз ще му го върна, не? Научи се да ме слушаш. Този живот. Само комата да слушате за напред, да знаете. Съгласно закона и обичая и от името на община Козлодуй обявявам гражданския брак за сключен. А вас двамата от този момент за законни съпруг и съпруга. От този момент да Обещавам ви да създадете едно здраво и хубаво семейство. Да зачепите с любов децата си, с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчавам ви да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост над мислите си. Пръстенът е знак на съюза, който се случва между вас. Той е отпечатък за вярност и преданост на мъжът към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява в очите си. Линията на пръстенът няма край, както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Аз към моля взаимно поставете брачните си хълби. Сега ще помоля кому да отвори шампанското и да налее чашата. гърми към нашата кола. Само да не е като на нова година. Ти не разбираш? Като на нова година. Ти законно да ни убиват за мъжи. Сори, бате млади. Бате нада. Ти вместо да защитаваш, какво правиш? Дълъг инструмент ще бъде пътя, който ви предстои. Той ще ви донесе не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се ръка за ръка. Споделяйте грижи, болки, страхове и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. А сега ще ви поднося и вашата първа законна съпружествена здравица. На здраве и за много години. Сега ли искаш? Шампанското май беше горчиво. Моля, подсудете го целувка. Скъпи младоженци, нека семейният ви живот бъде слага като меда,
а любовта гореща като огъня в който се пеква питката. Моля комата да захрани младенците. Пази ме. Чакай. Мани, къде бегаш? Дай, куме, дай. Иде. Тя ти го върна към мене. А нека да видим сега и кой ще командва семейството. Няма да маме. По-равно! Повече! Още! Айде! Наравно, не на по! Вие вече са оговорени. Абсолютно. Разбирателство отрано се вижда според мене. По стара българска традиция, съпругата е тази, която е призвана да поддържа огъня в нейното огнище, да бъде пазител на материалните и духовни ценности в семейството. Ето защо връчвам на вас, госпожо, и първия ви семейен документ. Пазете го като свята реликва, защото той е благослов на нашата държава към вашия общ път през годините. Благодаря. Мили хора, по-често си казвате обичам те, защото това са вълшебни думи, които казани от сърце могат да скрият всяка лоша дума и гликнала сълза. Ценете момента, в които сте заедно, подкрепяйте се и си помагайте. Отгледайте и възпитайте здрави и умни деца, гордо за вас и за цялата наша родина. Уважаеми родители, приемете с обич и доверие младото семейство. Предайте им мъдростта и богати си житейски опит, натрупани от годините. А вие, уважаеми кумове, сте законни свидетели на бракосъчетанието. Бъдете занапред верни приятели и съветници на младото семейство. Скъпо младо семейство, от името на община Козлодуй и лично от свое име ви честитя сключването на гражданския брак и от все сърце ви желая крепко здраве, съпружеска вярност, дълъг брачен живот и нека семейното ви огнище бъде огласено от щастливи детски горчета. На добър път в семейния ви живот, мили млади хора, бъдете щастливи! Честито! Дами и господа, искам да ви помоля всички да се изправим и заедно с бурни аплодисменти да посрещнем младото семейство Тодорови. Добър вечер, скъпи младоженци, родители и гости. Наистина чудесен е поводът, който днес ни е събрал тук и се надявам светлината от този ден да остане завинаги в сърцата и душите на нашите младоженци. А сега, дами и господа, е време по стар български обичай двете майки заедно да посрещнат младото семейство. Така че искам да ви помоля да аплодираме тъщата и свекървата днес. Скъпи младоженци, майките ще ви посрещнат с залчета с сол като начало, които символизират, за съжаление, неизбежните солени мигове, които сте имали до този момент. Ако се върнем обратно към думите на старите българи, те казват, че не случайно започваме с солта, защото нея трябва да оставите тук, в заведението, и от този момент нататък да ви предстоят само сладки мигове. Ето сега майката ще ви даде възможност да опитате от сладостта на меда. Вече е извън, няма какво да вложим повече, младоженци. Той се не сте навярвали. Мили думи от майките, майко, искам да те помоля
да поднесем от меда и на нашите кумове, защото те ще имат нужда от много сили и енергия за танци малко по-късно днес. Особено кума, който се извисява там така близо до мен. Кума, искам да ти кажа, че ако се върнем обратно към поверията и към мъдростите, народа казва, че твоя залък трябва да бъде с повече мед и по-голям, защото ако случайно посред нощ младоженицът ти се обади и ти поиска така една доста солидна сума пари на заем, която няма никаква вероятност да ти върне, ти не просто трябва да му ги дадеш, а и мед да ти капе от сърцето, така че да ти е сладко, куме. Дами и господа, време е за една изненада. Искам да помоля погачата да остане там, където е в момента, защото, мили младоженци, искам вие двамата да отчупите по един голям залък от нея. Може би вече се досещате, скъпи младоженци, но тези залци, които отчупвате в момента, са предназначени точно за двете майки, така близо до вас. Така че искам да ви помоля символично да им ги поднесем в устата. От тук нататък, дами и господа, думата има само младото семейство. Това е положението. От тук нататък всичко зависи само от Яна и Теодор. Искам да ви помоля с аплодисменти да посрещнем и шампанското на дансинга. Мили младоженци, скъпи кумове, още докато вземате чашите, искам да ви напомня поверието, което казва, че колкото капки останат на дъното, толкова грижи и проблеми ще имате. Затова след малко с риск да бъдете опиянени, изпийте чашите до дъно. На здраве, мили младоженци, на здраве, скъпи кумове! Куме, какво беше шампанското на вкус? Горчиво! Горчиво, мили младоженци, горчиво! А сега, скъпо младо семейство, по път към вашите места има едно менче. Аз искам да помоля булката като дама да го ритне силно напред, така че да се обърне, за да ви върви като повода от тук нататък. И един въпрос към кума. Куме, кое цвете изкочи първо? Бялото или червеното? И двете ми подсказват, но да чуем думата на кума. Червеното е! Червеното! Стягайте се за още едно момиченце тогава, мили младоженци!